Добър вечер! Добре дошли отново в нашия ресторант. Нека ви представим нашата топла обстановка. С моите бизнес партньори сме на работна вечеря. Заведението е известно с вкусна кухня и топла атмосфера. Тук често е пълно с хора и сервитьорите са доста заети. Добре, че имат май меню. С него разглеждам менюто без да чакам сервитьор. Когато искам да поръчам, натискам бутона на масата и сервитьорът е при мен. Моите колеги не разбират български, но това не е проблем, защото май меню знае всеки език. Чудите ли се как се ориентирам в този голям ресторант? Благодарение на май меню имам ето този часовник. През цялото време ми показва от коя маса имат нужда от мен. Вижте, даже на маса 7 искат да платят с карта. Изчезвам! Повиках сметката с карта от специалния бутон на май меню. Също така, като обърнете поставката, може да сканирате телефона и да ни дадете 5 звезди в Google. Виждаме, че май меню помага както на клиентите, така и на сервитьорите. Особено с новия робот-сервитьор. Той върши тежката работа на нашите рънер-сервитьори. Хората също могат да запазят маса и да поръчат храна за вкъщи или офиса. Вече нямаме нужда да отпечатваме хартиено меню. Таблетите на май меню го замениха напълно. Какво мислиш за май меню? Аз знам какво мисля.